да си поговорим за покритие. Покритие вече има в Копривщица, в Радомир, Ардино, Доспат, Етрополе, Цалапица. Ти знаеш ли, че в България има село, което почва с А? Да, Ъглен. Покритие има и в Тетевен, накратко навсякъде. Ти в началото май си помисли, че това е реклама на 4G, пък тя се оказа на крадецът на ябълки, който вече краде и вишни. Лисича му работа. Тук сме от 1 година. За това време спечелихме доверието на много българи. Изградихме с името си нови нива на обслужване и отношение към вас. Не предадохме никого и не изневерихме на принципите си. Защото държим заедно правилната посока към вишните. Крадецът на ябълки вече краде и вишни. Доверете ни се. Тази пералня работи на уморено цели 10 години. Но вече трака. Защото някой е забравил в джоба си ето това кенче. Крадецът на ябълки краде и вишни. Не трябва да го забравяш. В края на работния ден усещате сухота в устата и тежките вълни на жаждата ви заливат. Имате нужда от силен прилив на свежест? На мен ми помогна. Крадецът на ябълки. Вашата дневна доза свежест срещу жаждата. На мен ми помогна. Алкохолен продукт без предписание с високо съдържание на ябълки и вишни, забранен за лица под 18 години. А сега вече крадецът краде и вишни. Крадецът. Крадецът на ябълки вече краде и вишни. Погледнете само какво петно! Така се случва, когато изцапате роклята си с вишни. Извинявайте, няма ли да изперем роклята до изкрящо бяло? Ами този проблем е за някоя друга реклама. Тази е на крадецът на ябълки. Който вече краде и вишни.